За да подкрепите мен и каналът ми, може да пазарувате от OZON.BG с промокодът ми ROS19, който ви дава 10% отстъпка. И също така можете да купувате тениски, свичери, шапки, раници от Sunday Habit. Благодаря много! И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли отново в света на Stranded Deep, където днес ще се бия с моят смъртен враг в тази вселена, а именно свинята, която се намира в... Ето там всъщност. Мисля, че е там. На този остров мисля, че е. Преди да започнем обаче, искам да ви покажа няколко неща. Първото е, че не знам дали ви показах в миналите епизод, но валеше и това ни даде възможност да ни напои почвата. И ето, виждате, тази почва е напоена почти на максимум и картофите също. И също така, това Юка 3 вече може да се ползва и вече имаме цели 3 на острова, което е много-много ценен ресурс. И даже ако намеря още Юка Фрут, задължително ще си го взема и ще си посадя отново, защото знаете, фибрите са много важни, вода и така нататък. Ние тръгваме, всъщност преди да започнем с този клип, само да ви напомня, код ROS19 за 10% отстъпка в OZON.BG, така помагайте на мен и на канала ми. И също така RDS.BG, код ROS, те за 3% отстъпка за абсолютно всичко в техният сайт. А пък сега, за сега това, което искам да ви кажа е, че тук ще си взема една кутия с 12 копия, като също така съм си взел едно такова и още 5 имам тук. Така че мисля, че ще са достатъчни. А също това ще го направя на копия, ако ми е нужно да. И също така ми казахте, че тези неща, нещата от острова, всичките неща, които съм открил, няма да се махнат, което силно се надявам да е така, защото ще играти пред секвацията. Така, само е тук да си оставя нещата. Тук си взимаме водичката и общо взето не знам кое да използвам. Даже се чуя дали да взема още една... Още един кашон. Така де, една кутия, но май няма да взимам, защото все пак ще ни трябват ресурсите там. Но отиваме, аз отивам всъщност за да го убия. Мен друго не ме интересува за този клип. Започваме, отиваме на онзи остров, за да убием свинята. И ще се върна естествено, на време надявам се. И може би, едно от следващите неща, върху които ще се съсредоточа, е да си направя... Вече някаква по-добра лодка. О, направо нямам търпение да стигнем. Нямам търпение отново да видя това изчадие. Да го погледна в очите и да му кажа: помниш ли ме? Помниш ли ме, когато нямах нищо? Също така разбрах, че алоето ни предпазва, в смисъл като... Така се казваш, лосион с резус фактор, сигурно 30-50, няма значение, но ни предпазва от слънцето, което е много добро нещо за знаене. И също така, за онзи рак, или каквото е там, също ще го видя някой ден. Един ден ще се среща и с него и ще му спукам задника. Един нашия остров, ето го е там, само да не го загубя. И също онзи остров ще е много интересен да отидем и на него, така че той ще е следващата ни завидна цел. Може би след тук. Просто искам да убия свинята и се връщам това. О, помери съм страха му. О, така е. Това е просто най-лудата карантина. А, ето го! Ето го! Ах ти малък, дебел глиган. Не знаеш какво те чака. Ви, целта ми ще бъде да бъда в рафта и така да го меря. Така, не ме гледай малък изрут, не ме гледайте така всички. Така, готово, готови ли сме, хора? Значи мога да взема лък. О, ей сега. Ей сега. Ето бе. Ето бе, а така, бягай. О, той си има приятел. Е, пак ме хващат неподготвен. А, къде отиваш? Добре. О, директо в задника. Казах ви, че ще е директо в задника. О, не. О, не. Така, онова да си стои, където си стои, ако може. Айде бе, айде бе, свиньо. Айде бе, свиньо. О, ау, о, чакай бе. О, то това чудо не се, това чудо не се предава, братле. А, какво е това нещо тук? Така, окей, как ми е хелта? Добре, окей, добре съм. Така, айде върни се. А, така, пет пъти. Пет пъти, моето момче.
А, така приличаш на таралеж? Първото прасе таралеж, което виждам. Мале, това чудо не умира, бе, хора. А, прасе нарочно го прави. Мале, по-бързо ли от мен? Не искам да се обръщам. О, и това! А така. Опа! Опа! Приятелю, какво стана? Какво? Не, защо го убих? Той е толкова миличко. Ти беше толкова миличко, прасе. И музиката е толкова тъжна. Дами и господа, не го правете това. Той просто искаше да бъдем приятели. Нищо повече. Абе, мри бе. А така бе, няма плащаш повече. Аз съм господаря на света. Не, това поне може да го влачим бързичко. Въпросът е само къде ни е острова. Но да кажем, че ето онзе е там. Така, хоп. А така, вече си имам приятел. Ох, чупи се, да. Добре. Добре ми с това. Не става ли? То това, що не ме атакува, бе? Е, братовче, ти от другия остров, знаеш колко повод беше от тебе. О! А, добре! Ой, извинявам се, просто да го виждаме. Нямах представа, че така ще се получат нещата. О, добре, брат. А, така. Леле, какво стана, приятелю? Какво стана? О, добре. Какво беше това? Какво се чува, бе? Това отвътре ли се чу? Е, братле, ще умра от страх. Оу! А, така. О, ясно, значи имал повече. Оле, изгарям. О, има змия! Шехет! Аре бе! А така, мри! Абе, хора, що не ви казахте, че имало змии в тази игра? Оле! Не, човек страх, нашите жените така не настрахват. А така! О, осън бе! Осън е големия тук, бе! Това, мале, че и змия? Аз съм бог, бе, човек. А, е, тези неща... Задължително ги искам за другия остров. Така, я да видим какво имаме тук. Оле, колко много лашинг. Имаме си бинокъл и... Охо, тук някой... Имало е някой тук, хора. Открихме го. Не, лашинг. Лашинга е изключително важен. И стонто... Това не ми трябва... А, тук има скелет! Това е скелет, хора! Айде бе, човек! Е, съжалявам, братле. Ще е добре да се прибирам вече, защото да не стане така да загубя посоката и направо лошо ще ми стане тогава. Е, кичко, всичко е под контрол. О, не! Поне едното да спасе. Не. Прекалено сме тежки, май. Прекалено сме тежки, за да отплаваме. А, така, и сега какво правим? Нашето прасенце пречи, така че сега директно го укълцвам. Няма какво да правя друго. Мисля, че ще оцелее, бе, все пак. Ууу, 4 май! Оха! Така, я да видим, те какво дават тези неща? А, то това е за месо. Отново сме на среднощно пътешествие през океана, което не ми хареса. Чувам прилипите. Важното е, че просто убих прасето, моят смъртен враг. Убих и този гигантски рак и също така видяхте и тази змия. Нямах представа, че има змии. О, не! Акула, човек! О, може ли малко по-бързо? Не, това е кошмар. Не ми казвай, че отново се загубих, братле. Шегуваш ли се в момента? Това не е моя остров. Да, брат, ето ми ги нещата тук. Кво се...
Кво се случи, бе? Сериозно ли? Така. Добре, трябва ни... Окей, окей, тук ще остана за вечерта поне. Остана поне за вечерта на този остров. Виждате, нещата са ми още тук, което е супер. Това е много добре да го знаем. Обаче, защо така се получи? Къде обърках пак, бе, брат? Нов ден, ново начало и общо взето това, което ще правим, е да търсим отново нашият остров. Лошото е, че в момента нямам бинокъл никъде, ако не се лъжа. И ще ми е малко по-трудно да се ориентирам, но прегледах стария си клип и реално... Само да видя как съм с храна и всичко. Реално е този острова с прасето, така че... По логиката на миналият епизод, в който търсих нашият остров, е там виждам контейнер, така че ето онова трябва да е нашия остров. Би следвало е това да... Аз виждам контейнера, това е нашия остров. Добре, оцеляхме се пак. Оцеляхме. Гледайте, за една свиня какво стана? Пак ме обърка на всичкото отгоре. Кво е това, бе, брат? Абе... Това акула ли е, бе, човек? Как да я махна, брат? Дали или не трябва да я ядосвам? Аз не знам. Добре, продължаваме. Мисля си, че няма да ми направи нищо. Надявам се. Съвсем близко сме до... до вкъщи. Да, да, бряг, бряг, бряг. Ура! Боже, направо имам чувство... Не че имам чувството, ами то си е така. Аз съм изключително огромен късметлия просто. Няма да си напредставя какъв късметлия съм. Ето бе, тука са си нещата. Те, що му не, на другия остров нещата се стояха. Дайте да си паркирам лодката тука, където и е мястото. Опа, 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 опа. Имам изобилие от фибри в момента. Гледайте какво става. Гледайте какво става от другия остров. Това всичкото го взех. Това ще е адски, адски ценно. Така. На острова сме, всичко си е тук, както си е било, вече разбрахме поне и това. Нека да видим сега змиичката. А тоя, между другото, ще е хубаво да го взимам. Да е с мен в кораба. Така, я да видим сега, вижте, дори съм си... Аха, пак е за месо. Още едно юка 3. Супер. Просто виждате, регенерират се и с 3 юка 3 на острова сме мога да оцелея малко по-добре мога да са нещата. Това, което ще направим е, ето е това нещо, наречено Нълум. Нямам представа за какво е. Те първа ще разберем. Сега ще направим това нещо, наречено Нълум. Никаква идея за какво е това нещо, но ще го сложим ето тук. Така. Това май е дане за дрехи нещо или... Сега правим това. New hotkey slot available. Сега, ще е добре по принцип да ми кажете. Ето едно, две, три са ми отключени, обаче... Как да ги сложа тези неща? Някой може ли да ми обясни как точно да използвам долу нещата, които са едно, две, три? Сега ще си направим едно невероятно... шкафче. Точно така. Окей, okay, сега оставяме го. Ето е тук ще го сложа. Хоп, готово. Е, гати, готиното. Така, и един вид тук ще можем да слагаме нашите контейнери. О, това е супер готино, човек. Тук ще са ни контейнерите, които ще са доста по-важни. Които ще събираме по-важни неща. О, добре, така е много по-добре. Сега, я да видим картофките. Един вид тук ще продължават да растат картофи. Супер, това е много, много полезно. Това са първите картофки, които ще хапнем, които ние си направим. Айде! Аз вече съм замислил за следващия епизод, какво да почнем да строим. А, така, я да видим сега. Оставяме го така. И също така, можем да сложим и нещо отдолу по принцип. Оп. Да, ето можем две едновременно, което е супер естествено. Добре. Окей, този ден беше... доста интересен, но научихме много неща и вече може да видите, тук може да си правим какви ли не неща, но за следващия път ще го оставя... Ето се предсаках, защото използвах камъните за друго и кирката реално, която ми трябва за да разрушавам тези камъни, да получавам камъни, също беше доста по-надолу и също трябваше да направя първо нея. И за огромна жалост сега единственото нещо, което ми липсва е един камък и...
ще трябва по някакъв начин да намеря от някъде камък, обаче тук няма как да стане. Добре, както и да е, общо взето през първия ден от следващия клип ще трябва да отидем до някой остров, може там където беше свинята, един вид, или където и да е, просто някъде да близко, за да намери малко камъни. И след това, втория ден, започваме строежа на нещо, което съм замислил и се надявам всъщност да се получи. Но наистина много ме яд, че малко така използвах без да искам за нова братва. Аз имах братва вече, както и да няма, че... Така че пожелавам ви лека нощ от играта и до следващия път бъдете здрави!